Здравейте! Отново съм тук на това място. Пропуснах един ден да снимам. От тук до тук не съм снимал какво извадих, но имаше половин грам някъде. Днеска водата е доста по-висока от дъждовете и реших да почна отгоре, да не ми пречи водата. И тук не очаквах да има злато отгоре. Този участък не е обработван от никой. И като погледнах драгата, направо не мога да повярвам колко злато е излязло отгоре. Ейте, всичко е злато тук. Направо не мога да повярвам. Набарахме девствена земя. Продължавам да работя, да видя до вечера колко ще пусне това местенце. Тази полянка се оказва много интересна. Ще направя едно почистване по средата на деня. Ще снимам и след това продължаваме. Дано не е само отгоре златото. Надолу има още поне 30 см материал. Въобще не очаквах да има толкова злато. Здравейте! Направих първото почистване. Сега е средата на деня. Това не мога да повярвам, умирам от кеф какво злато вадиме там. Има много хубаво злато. После ще го почистя, сега да не си губя времето. Продължаваме, дано да пусне още толкова. Приключих за днес. Оказа се, че златото не е в целия насип. В първите 20-30 см надолу почти нямаше злато и стана много дълбоко. Ще трябва да го почвам отзад напред, ако искам да стигна до дъното. Но по принцип не си заслужава. Може да има някой скрита изненада по дъното, но е голямо копане да се достигне. Рязко слиза надолу тук дъното. Става около метър. Така че като за начало ще обработваме само отгоре материала, който е златоносен.
понеже тук е завой на реката, явно го е хвърлила отгоре и е затрупано с пръс. Много съм доволен. Ето второто почистване на драгата. И от първото почистване имаме горе-долу толкова. Ще го почистя в къщи на спокойствие, ще го измерим и ще видим колко сме извадили. Много интересно място. Продължава да дава много хубаво злато. Ето тук един кварц с желязна руда по него. Счупил съм го, но злато не виждам. Здравейте! Сега ще ви покажа, това е резултата от днес. Скоро не съм имал такъв ден. Земята, на която попаднахме, никой не е обработвал. Интересно, че това всичкото олово е отгоре на насипа, не е в дълбочина. И самите златинки изглеждат не толкова заоблени, което ме навява на мисълта, че източника може да е наблизо. Защото по това дере нагоре съм ходил, нито една златинка не можах да намеря. Сега ще го почистя. И ще го притегля да видя колко тежи. Въобще не съм очаквал толкова навътре в брега да пусне толкова злато. По принцип повечето злато е в самата река.